Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Life Simulator. Както помните от предният път, обнових си абсолютно всичко свързано с техниката ми. Но, докато играх извън кадър, открих други проблеми, които днес ще разрешим. А преди да започнем, ако искате още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да не забравяйте, че днес от 18.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да открите долу в описанието. И ако искате ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт може да открите долу в описанието. А сега да започваме! Така, първо искам да ви покажа колко пари имам в банковата сметка. 6636 долара. Това обаче далеч не са всички пари. Имаме, само да влезем, така, още 599 долара от донейти, които взимам в този момент. И влизаме в сайта за криптовалути, където имам още пари. Хоу! Последно като влязох в играта, биткоина беше 7000. В момента е 4996. Което значи, че ако инвестирам в момента в биткоин, мога да спечеля. Така че нека видим какво ще купим днес и всичко, което имам, ще го инвестирам в биткоин. Имам нещо за плащане, предполагам електричество, точно така. Да включим майнера да работи през това време, още биткоин. Тъй като идея си нямам за какво служат половината сайтове, сега ще ги разгледам и по-интересните ще ви ги покажа. VPN, нещо с което ще мога да влизам в сайтове, докъдето нямам достъп. Искат да плащам, моля. Добре, ще платя 50 долара за това. Сериозно ли за това платих? О, вау! Представях си нещо повече. Добре дошли в Zalmazor, сайтът в който много обичам да си харча парите. И тъй като имам нужда от дрехи, днес ще похарчим малко пари точно за тях. Имаме яке, имаме и рокля. Ще бъде кринч да съм на стрим с яке, затова взимаме роклята. Обувките не мисля, че имат значение, тъй като те не се виждат по време на стрима. Но все пак аз ще си поръчам ето тези. Панталон. Май имаме само един, който е на Макс звездички. Да, ето този. И шапка. В принцип, героят ми е женски. Не знам колко е подходящо да нося шапка. Но една полицейска такава би била наистина голяма атракция за хората, които гледат. Нали знаете защо? Взимам си ги. Декорация. Можем да вземем наистина нещо, което да сложим отстрани. Разбира се, ако си заслужава, де. Че като гледам с какви цени са, майко. Карамбит за 1500 долара. Той в CS е по-ефтин, бе. Вие нормални ли сте? Лампичката на Аладин. Дали изпълнява желания? О, не. Определено не си заслужават тези неща. По-скоро за следващият ми дом. Това е на Сан Андреас постер. Добре, няма такива, които са на Макс звездички, което значи, че няма значение какъв ще взема. По-скоро има. Трябва да бъде някакъв с жена на него. Идеален. И това ще са всички продукти, които ще купя за днес. Като както обещах, останалите пари ще ги инвестирам в биткоин. Може и в други валути, но тъй като тях не ги следя, предпочитам да не рискувам. 0,35 биткоина купуваме. Готово. Да речем на 5 бона сме го купили. Като се вдигне до 7 ще го продам. Ако влезем в Deep Web, ми казахте VPN required. Ама той е свален. Аха, трябва да се включи. Ясно. Не го забелязах. Нелегални майнари, лоу хакове и бакдор хакове. Това всичкото обаче се купува с биткоин. Оу, вижте как се фарми. Ха-ха, това е яко. Струва доста малко, така че ще си вземем един лоу хак за CS, като пише, че те не отговарят за последствията, което значи, че има шанс да ме баннат, защото ние играем ранкет игри. Така че трябва да бъдем и изключително внимателни.
Трябва да съберем 17 000 долара. Искате ли следващият път да я купим унази къща и да се пренесем в нещо уютно и хубаво? Дето ще има прозорци навсякъде, предполагам, а не банята ми да бъде с отворен прозорец. И героят ми по някое време да изписва, че е умирал от студ. Така, изписа, че е свален. Окей. Нелегални майнери. С това ще се вземем следващият път. И турнири. Я да видим какво предлагат турнирите. За CS необходим ранг 2, такса 250 и награда 902 долара. Това изглежда интересно. Ако се пусна с хак на турнир, мисля, че ще ги изям. Така. Добре, давам 200 долара, за да се включа в този турнир. Следват глупости, pet shop, feedback, workers и кардио. Буквално няма нищо друго, което да ни грабне вниманието. Така, thank you very much for... Така. Това е IP адресът, който трябва да си го снимам, тъй като ще го забравя. Аз обаче не знам дали хака ще се вижда, докато стримвам. А тъй като искам да го стримвам този турнир, по-скоро няма да го ползвам сега и ще се надявам да спечеля. Два ранка по-слаби са, така че ще дам всичко от себе си. Опаля. Всичко е настроено. Нормална камера. Трябва да побързаме, че стана доста късно. А, влязох. Пускаме стрима. Местим камерата там. Опаля. И започваме. Да се надявам, че ще събера много вилари. Всъщност, чакайте малко. Трябва да отида до туалетната преди това. Съжалявам много. Малко така забравих, че имам и други неща, за които да се грижа. Бре, хвърлях един бърз душ. Събрали са се цели 700 вилара, което е изключително добре. Хайде, чат, ще ги побъркаме. 1090 вилара, майко мила. Първи кил за нашите. Нямам идея къде са отишли терористите. Я да видим дали не са в тунела на Бъто. Опаля. Не, няма никой. То всички кънтър терористи сме събрали тук. Един от нашите умря. И ме one tap-на. Леле, вижте ги как кръшват. Убийте го, моля ви се. Добре, браво. Изяждаме ги. Без мен, разбира се. Мене ме убиват още преди дори да са си показали главата. Нямам идея как са ме видяли преди това. Тук дали ще го убия? Добре, падна. Този обаче ме ръшва. Аз знам какво ще се случи. Ще се побъркам. Не знам кога ще си направят апдейт на играта, обаче това те да започват с оръжия, които са от най-скъпите. Аз с пистолет и да нямам пари за нищо е супер счупено. Остана май само един. Поне ще спечелим. Victory. Добре, браво. Fight. Ей, сега това вече е нещо друго. Гледайте какво става. Така. Сега ще ги сварам като пионки. Един долу. Онзи преди дори нямам идея откъде е изникна. От чорта ли, от тунел ли? Втори долу. Трети долу. Това е нещо друго. А не са умрели пистолет. Май са на Б. Някой някъде умря. Нямам идея откъде. Всъщност, един път не са минали през тунела. Тихо. 1300 вилара. Въй! Супер много изкарахме. Този рамонг няма къде другаде да бъде. Шифтвам. Ето го нашият умрял. Този сега, ако не ме убие с един изстрел, ще бъде. Тия с хакове! Тия с хакове! Няма как просто. Така. Браво. Спечелихме. И дали изкарахме пари от това цялото нещо? Мисля, че да.
Не помня с колко бях, обаче определено изкарах кинти. Така. Сега ще преминем към Just Chatting и ще включим фул камера. Стримът да продължи, а аз да стана да ям и да изкараме още някой друг лев от донейти. Това е добра стратегия. 6 сутринта е, спирам стрима и отивам да си лягам, че няма да ми се запамети играта и ще откача. Бързо! Това е единственият проблем тук. Така, би трябвало дрехите да са ми доставени вече. Я да видим днес колко ще бъде валутата и колко пари сме изкарали от донейти. 625 идеално. Аз когато играх без да снимам, изкарах 600 за 2 стрима, а сега само за един. 5600, добре. Скочило е с 600 долара, но това не значи абсолютно нищо, ще го изчакаме да скочи още повече. За момента всичко, което ще изкараме, ще бъде 2688 долара. Реално мога да си оставя така нещата, да събирам още и още, докато не скочи повече. След което да съберем още някой лев и, както ви казах, да отидем и да си купим хубава къща. Имам 5000 долара, което е супер. Така. Ето ги новите неща. Има един единствен проблем. Нямам идея как да ги обличам тези работи. Аха! Ето тук. Ху-ху! Секунда. Ето е роклята. Определено ще изглеждам доста по-добре с рокля. Постера, обувките, които нямат значение, но все пак. Какво пише за тях? Хит 20, каризма 30. Very clean, very clean, very clean. Супер. Ето защо ми е пералнята. И пера. Така. Си вземем този постер и... Къде можем да го поставим? Така. Уляла. Опа. Нещо, което мрази супер много. Да объркам копче, сега се изгаси. О, не. Обаче, компютърът закрива най-яката част. Чакайте малко. Защо тази игра е толкова счупена? Майко, обърнах всичко. Добре де! Ох, правя нещо, което... Се надявам да ми оправи всичките проблеми. Да се спазара ли за повече? Айде! Нищо. Заслужаваше си риска. Я да видим сега дали вече ще ми бъгва, защото ми писна просто. Добре, явно компютъра трябва да бъде така. Не. Така. Не знам как да го включих просто. Така, да отключим някое друго умение, като например да ми се ходи до туалетна по-бавно. Храната ще издържа повече, това е много добре. Да нося повече неща. Храните да ме хранят повече. Тук имаме... Това зад блока съм го направил, окей. Тук още такова. Нещо, което чакам от супер много време. По-малко енергия да хъба, когато стримвам. Похарчих наистина доста пари за това нещо, но си заслужаваше. Повече донейти. Това не ме интересува. Майнари не. Това също е добре да го имам. И да, не останаха кой знае колко неща. Тук имам още за храна, като гледам. Но по-нататъка. Наистина доста важни неща отключих, но похарчих 4000 долара за тях. Това заболя. Би трябвало сега енергията доста по-бавно да спада. Да стримвам повече и да изкарвам повече. То няма как да изкарвам повече без да инвестирам. Я да видим дали има някой друг турнир. Ранг първи. Даваме 400 и изкарваме 800. Мисля, че е окей. Имаме и ранг втори. 400 за 1400.
Включваме се. Така. Че парите ни свършват. Готови сме да започваме. Според вас, ще съберем ли този път 2000 гледащи? Преди да започнем, може да се отбиете в коментарите и да напишете. Така. Ние сме. Включваме стрима. Нормална камера. Игра. И да видим. Нека се посъберат малко хора. Ще изчакаме да не започваме играта, защото тя ще свърши бързо. Я да видим енергията как пада. Трябва хвърля един бърз душ. Тъкмо ще се съберат хора. Преди като се върнах имаше 700 човека. Така, лошо, че като се къпя ми пада и енергия. Така. Храна не съм си поръчал. Ще трябва да го направя, още преди да започна. 400 вилъра. Това определено не ми харесва. Започваме доста слабо. Донейтите ги чувам да валят, обаче гледащите... Какво стана? Абе, аз да не би да изглеждам зле. Не, напротив. И после да се вижда. Всичко е тип-топ. Интересно. Качеството е максимално, което мога да стримвам. Нямам идея да започвам. Поне да си спечеля тези 1400 долара, пък останалите живи и здрави. Отново на ранг 2 играем. Този къде излезе? Defeat. Какво? Как? Видяхте ли какво стана току-що? Кажи честно. Ох. Няма да коментирам. Един рунд загубихме и така. Убихаме. Надявам се нашите да свършат работа, защото... Окей. Браво, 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 браво. Чакайте да отговоря на чата. Абе, дали съм изкарал повече донейти, не знам, ама са по един долар. Той да са повече какво като. Тъй като са толкова с малко. Не. Този стрим определено няма да се получи. Поради факта, че гледат само 500 човека. Добре, може ли да не ме убиват с един изстрел? При положение, че си купувам и броня и всичко и той през стената нашия. Енергията определено се вижда, че пада по бавно. Гледайте го! Той тича ги трепе! Няма да стане така, не ме интересува. Ако ще да ме банват. Victory. Спечелихме. Fight. Кажи честно. Палнаха ме. Още с включването на хака. Аз няма да коментирам. Тази игра е счупена. Ох, спирам стрима и нямам идея какво да направя, но това не е реално да ме баннат още с включването на хака. Каква снимка си сложих? Ох. Заболяваме сърцето. Добрата новина е, че ме очаква едно наистина голямо заплащане от 4300 следващият път. И като за финал искам да проверя колко е биткоина и да видя дали ще го дръпнем сега или следващия път. Ами мисля, че в момента е достатъчно висок, че да го продам сега. Мисля, че съм го виждал максимално към 7-9 хиляди, нещо такова, нямам идея. Но за всеки случай ще го продам сега на 3000 и... Както казах, ще го продам сега, като печалбата ми, нямам идея колко е, не съм я смятал, но общо ще изкарам 3211 долара, което мисля, че е доста добре.
И вече имам 5400, което е малко по-малко от това, с което започнах. Като да не забравим, че следващият път, когато започнем с играта, ще имаме към 17 000, защото съм почти сигурен, че ще искате да се пренеса и да видим какво не е наред с стримовете. Като там ще имаме повече пространство и ще си направим сетъпа по по-як начин. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате да видите следващият възможно най-скоро, не забравяйте да шумите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.